Здравейте! Ко ви интересува, бе? Тук при мен е Master Picket нещо. Оцеляваме в този як сървър, о който знака и Харито играха. Да, виждате, Динко, обърни се нагоре. Виждате тук знака ви показва и така. Да, те са опнати, пичови, ама. Айрон броня. Така, хайде да си отидем в хома и да покажем какво сме направили. Преди да започне. И ето, Динка напиши Gamer Mode, Лани ще видя, че не става. И така ние вече сме у нашия неяк хом. Аз не съм. Прав си, не е як. Не, мен маки. Вижте, тук сме се направили една вратичка. И този хом не е нашия, нали знаете? Стига си развалял клипа, бе. И както видите, сега ще чупа това дърво. Тук е онзи от Майнкрафт Диаманти, епизод първи. Тук разваля клипа. Какво правя? Това ми е работата. И сега е идеалното време да ви кажа да се абонирате за мен. И за мене, Да, абонирайте се за него. пишете Ташка Ангел и се набонирате. Да, знам на майка просто да съм се какво се прави сега. Еми Не дефолт. се занимаваш. Добре, друг път ще направя програма, все пак се абонирайте. И аз не съм с онзи текстчър пак, с който снимахме миналия път. Нали, мастър? Беше много гадно качеството, дори аз писах коментар. Да, така че... И... Ой, Кочо. Спри, бе, Кочо, само ти знаеш, Кочо. Съжалявам, че клиповете са ни по 10 минути и една секунди. Ами, Заради него, защото човека не си изтеглил, знаете там. вие си знаете, Пръснем мръснал. гличнах съм. Да, браво, аз си играя. И аз не се кача. Нещо като ком. Аз ще изтегля после и аз. И, Редя купчето Рубик. и в IP, в описанието ще има IP, това на IP-то на сървъра. Не ми гледайте паролата. На епизода той Ами не ме интересува, бе, гледайте сега. Не ми влизайте с кино. Зизо Проц. Абе, мълчи, бе! Мъртво си прасе! път да напишат Дизопроц, ама няма да напишете тенското Дизо на Опа. Спокойно, Мите, говори малко по-силно. Добре, ще говоря по-силно, но... Ама няма да викам много, защото... Окей, Давай ти списал. ама говори малко по-силно, Мите, защото видя на ония клип по Литкрафт как се чуеш тихо. Не, наистина баба ми е в Англия. Какво, баба ти в Англия, ли? Баба е фанглич. Мълчи, бе, Баба е Финглич. фанглич. Мачи е пингуин. Много ги разбираше. Май ми разбирам ги, къде не разбираш. Ти като не гледаш никакви реклами. В Майнкрафт, то я бе. Мастър ела успаун да ги разведем, че макар и знака и хайто ги разведоха. Те си ги развели какво те, нали, всички пичови следят на знака. Букендар. Отделиш намера да фърля айтон. Не спъйне на първо. Ети. Аре, лати малко дърво да съберем, И? както цял ние няма ти пукнато дърво. Еми, който Това е било на кова. който прони събира дърво. Не, събирал ви, който трябва. Вие сами казахте, че къщата не е ваша тече. Да, ние се паси признаваме. Добре, Лид. не съм казал нещо. Добре дошли в Тойнинг сервера. Ето, вижте, съкратено от ТВ. Не е много яко името. Така че, Толинг Салал. Едно е, той е тонинг сървър, не е... както... Томика Метал. Зубър. И Да. ти как... Кога станах зубър? И ти както виждате, отзад нямам никаква табелка като на знака, но ще се сложи табелка. Да, и аз мога да сложа. Обаче... Ще пише на табелката за протестите. На моята ще пише...
Ама да, наистина, аз от моя хом бях сложил една табелка за протестите. Мистер Док. Абе, какъв ти мистер Док бълнуваше? Ще се преш на голямата работа и ти. Аре, стига, сега ще кажа, че няма го качите. Аре, за той да води, пък другия път ще видим. Бах ти лампите. И колко още време остава докато свърши епизода, и аз не знам. И ще ви го кажа пак. Абонирайте се за мен и за Мастер Пикет и дайте положителен вот за клипа. Да, пише съм Съшка Ангела, знам, пак ви го казвам, знам, че женско име, ама какво да справя сега? Ще направя друга регистрация, но все пак се абонирайте за мене и дайте положителен вот за този клип. И денката потацка да си купите. Стоунбайл. И мисля клипа да не свършва, защото има още 5 минути. Кол. Колец! Кака-колец! Лига. Къща, да. Шит, де къща? О, ма гебе! Зацепенахме. И така съм самотил и други сървъри, не са ставали, не знаете от мене. Не се базикайте като него. И ако се абонирате за мен, вие ще бъдете крипър. Да, абонирате за мене, вие ще бъдете крипър. Да, знака и като белка, аз първи към крипър. Имате ли кирка? Имахме айрон. Ма ти я дадохме на тебе. И после... Нищо не стана, не сте ми я дали. Какво? Може да сте ми я дали, да сте я хвърли и тя не е станала да се хвърли. Да е изчезнал, да е паднала в лава, да е задръстила. Да се задръстила в Те кери. да се задръсти в малкият ти мозък. Ай, сега подробности. Те по-тихо е. Че ще трябва да го спра на пауза. И да сложа... Става вечер. Както не си написал. И че каза, не съм ти админ тук, бе. Да. Закона, кога стана супер, бе? Над закона. Когато Беше гонка. Бах тяхто Как ме връща? Телепорт при прасето. Шит, къща. Откриех къща за грифане, къщичка за грифане. Нали знаеш, че ще изгонят от сървъра, ако грифаш. Значи хора все едно не е Има... Прочти само табелките. Прочти само са табелките. Аз си го направих набързо. Прочти само табелките. Боби на тебе, Боби на тебе, кое по-ти готино, на бързо или на... Някой грифал вратата. Аз съм пусна на фаст. Добре, че не ти взема айтъмите като мреш. Къде, бе? Мале, паднах една гигантска дупка и паднах. Аз няма грифам, прибирам се. Охома. Тебе, стойте, бе. Елайте да покажа. Аз изгрифах едно стакло. Изгрифал си ти баба си. Всичко трябва да избаваме. Защото имаш много баби. Ти нямаш ли, бе, бабо? Кой е дядо? Омагаве! Кой го направи ден проклятие? Хубаво, мълчи си ти, нали? Две пържолки. Сега на стои с... Ние имаме барли купчи. Какво? Къде са ни айтамите? Няма ги, изяди ги. Как да падна пак една пропа? Изяди си айтамите. Изядох си. Ако са били две кукис, една кирка, си изядеш кирката. Ти що си лепна от сървъра, да питам? Какво съм лепнала? От сървъра съм. Да, бе, от сървъра си, ама. Аз ще... Мастър. Моля да купча турвик. Да, бе, да. Заради това го да им казвам какво. Какво е? Само съм разлепил това. Разлепил съм лепенките и съм ги сглобил. Какво погледна?